takie wysokie kuliczki. Są z radio, materiałem radio jest takie 26 godziny. Punkt spełnienia na paragraf 3, punkt 3, który korespondują z angielską zupą. Funkcjonuje to, zrobiła się to z materiałem, i zakupiła sobstwem tu zjadę, kujaty, i trawą zjadę. Естествено, само Съвестен граждан, а тези проблеми би трябвало да се решат от държавата на едно съвсем различно ниво. Какво пречи, питат хората, областния управител на София, на Санко, да седнат, да се изяснят този въпрос и да се сложи край на тази дългогодишна тяхна глупост?